Добре дошъл в изкуството да живееш със себе си с мен Стела. Мястото, в което да се отпуснеш и да намериш път към твоето автентично аз. Това видео е посветено на пълнолунието в Стрелец. Какво ще бъде актуално през това време и каква е енергетиката на това пълнолуние. Това пълнолуние носи разширяване на съзнанието, стремеж към свобода и истина, време за разширяване на хоризонтите, пътуванията, било то физически или вътрешни, както и за осъзнаване на личната истина и свобода. Отношенията с близнаци подчертава баланса между знание и мъдрост, детайл и перспектива, локално общуване и глобални идеи. Тук имаме усилване на философско и духовно осъзнаване, отваряне към нови идеи и концепции, синхронизация с личната мисия и житейската посока, възможност за освобождаване на ограничения и догми. Въпрос за вътрешна работа е как мога да разширя съзнанието си и да живея по-истински, свободно и в синхрон с моите дейности. Практическо приложение основни теми, които ще бъдат активни, това е разширяване на хоризонтите, мисловни, духовни и физически, освобождаване на догми, страхове и ограничения. Също така подсилване на вътрешната мъдрост и интуиция, подготовка за нови идеи, проекти и пътувания. Основните теми, в които се случва лечение, пречистване и по които ще търсим баланс, това са следните неща. Логика и абстрактно мислене, ляво-дясно полукълбо, факти, интуиция, комуникация между хората, комуникация с висшите измерения, разсеяност, вдъхновение, настояще и бъдеще, начално образование, университет, близко, далечно обкръжение, пътуване в страната, пътуване в чужбина, приложения в ежедневието и идеи, конкретен договор и общ проект, средства, цел, повърхностност и дълбок смисъл, лекота и радост срещу фанатизъм, чувство за хумор и тържественост, ученик, учител. Също така баланс между отделен изпит и дипломна работа, написване и създаване и публикуване и реклама, отделни действия и цялостна посока, омаловажаване срещу хиперболизиране, информация срещу вяра, знание и познание, количество и качество. Пълнолунието съчетава движение по хоризонтала, това е свързано с близнаци, общуване на ежедневно ниво, с движение по вертикала, което е стрелеца, търсене на дълбок смисъл. Стрелеца изстрелва стрелата на познанието и създава философски възгледи и религиозни учения. Слънцето в близнаци пък има нужда от лекота и свобода, без да търси толкова голяма дълбочина. Предпочита всичко да взема на шега и да омаловажава значението на случващото се. Докато луната в Стрелец копнее за нещо, което й дава смисъл и е готова да насочи себе си, достигайки до нови висини до степен, че може да изпадне в фанатизъм и преувеличение. Пълнолунието ни учи на правилния баланс между двете. Да намерим най-важното за нас в момента и да влезем в неговата дълбочина. Пълнолунието ни позволява да планираме пътувания и да съчетаем приятно изкарване с обогатяващи душата нови преживявания. Това е добър момент за полагане на изпити, за вземане на диплома, повишаване на квалификацията. Това е момент да берем плодовете на това, което сме засяли. И в своята крайност луната в Стрелец може да премине в арогантност, затова е нужно да сверим часовниците с тези, на които нашите действия ще повлияят. Това е накратко за
пълнолунието в Стрелец. Ако искаш да се свържеш с енергията на това време и да почерпиш ресурси от пълнолунието в Стрелец, то заповядай в затворената ми фейсбук група "Изкуството да живееш със себе си", където чрез нейрографика практически ще творим нашата желана реалност. Благодаря ти, че беше с мен.